Готови ли сте да се включите в едно голямо приключение? Където ще се потопите в дълбоките води на Приморско заедно с мен. Готови ли сте да видите много певици на живо? Ако отговорът ви на тези въпроси е да, вземете си купичка спуканки и да започвам! Здравейте, приятели! Аз съм Яни и ето, че дойде време да ви представя влога от курорта на забавлението Приморско. Благодарение на него, 2023 година беше най-добре запомнена. Всички знаем, че за да стигнем до там, трябва да изминем около 300 км. Но повярвайте ми, това дълго пътуване си заслужава. Много се радвам, че за трети пореден път се срещам с хотел Spectre Palace, в който ще отседнем 7 дни. И така, след около 1 час настаняване и инструктажи, всякакви такива неща, най-после ни настаниха, ето аз съм се в леглото. Аз ще заспа след малко, защото просто много съм изморен днеска. Аз между другото, трябва да съм честен с вас, предния път, когато бях в Приморско, бях с подобна гледка. Той прозорец е ужасен, но имах подобна гледка, може би да съм бил в съседната стая. Трябва сега с невероятно ще се почина малко, ще се полегне да вижте, имаме климатиче, хладничко е, вярно е. Така че ще видим може би на вечеря, ако ми позволят да снимем вечерята. И така, хора, мога само да ви кажа, че тук е мега яко. Имам уникални състраници. На четвъртия етаж, няма какво да се прави. Ето сега тук е третия етаж. И така, хора, в момента се прекараме една много яка вечер. Преди малко хапнахме и храната беше доста хубава. Сега мога да ви покажа басейнчето само отвън къде, защото все пак вече е 8:30. И няма как, тук аз бях лягал на едно шезлонгче и направих едно бързо стримче в Инстаграм, така че ако все още не сте ме последвали там, може да го направите. Сега трябва да си платя дискотеката и да правя други неща, така че отивам да действам. Хитове до сутринта! През първата ни нощ ще отседем в Кавали клуб, където най-после ще видя любимата ми поп-фолк изпълнителка. Ако трябва да съм честен с вас, Приморско ме докарва до голяма еуфория. Това е Приморско! Ние сме най-добрите българи! А сега е време за Емилия! Емилия, позабавлявахме се и дойде време да се разкършим малко повече. И така, хора, ето че успяхме да се приберем. В момента часът е 4. Както може да видите, сме си поставите. Аз се приготвям за лягане, защото трябва да ставам след
4 часа и половина, което е много добро спане. Дискотеката беше невероятна, както вие видяхте. За първи път видях Емилия на живо, за което съм супер щастлив. И така, нека направо да преминем към закуската. Честно да ви кажа, не съм сигурен дали... А, тупа заваля дъжд! Ива! Гледайте какво стана! Не знам колко се виждат, трябва да ви казвам, че смятам да... Другите тръгнаха, обаче аз не тръгнах, защото ме е страх от да не ме завали този, че заваля наистина. Но преди малко тръгнах и буквално гръмне и аз се изплаших към не. Даже само е сега да изляза повече навънка. Гледайте какво черно небе стана горе. Тъмно. Ами хора, доста интересно стана. Както може да видите, заваля още по-силно. И просто ви казвам, гледайте, даже си мисля да извадя кешто за камерата, да идя малко на басейна, там да снимам от по-хубава перспектива, обаче ме е страх този дъжд. Ако си бях за един чудър, можеш, ама да нямам чудър сега. Ето го и басейнчето, както може да видите. Даже някои се къпат между другото, но доста силно се вали, така че дори не знам те как се къпат в момента. Мале, хора, вижте какво се случва тук. Имам фенове даже тук, всичко им са мокри. Аз ако бях на тяхно място, гледайте какво става. Просто се усладявам да се вижда дъжда, защото иначе ще сте много разочарован. Ето и пред хотела как изглежда всичко. Както може да видите, вече има реки по улиците. Дойде много силен порой. Еми, влезем във водата. Здравейте! И така, хора, както може да видите, вече времето се оправи. В случая е много интересно, защото вече има слънце, но пък пътя е мокър. И се е получила една доста интересна гледка. Така че аз сега отивам към плажа, за да видя дали там ще има нещо интересно. Хора, много интересен феномен. Облаците дойдоха оттам с дъжда и заминаха натам. И в момента няма нито един облак по този хоризонт. Ето го и морето в Приморско, скъпи приятели. Вече може да го видите. Това е вторият ни ден. Въй, колко е студено! Много е студено, не знам защо. О, да! Неделя вече на разходка в Приморско. Точно това ми трябваше. Това е Приморско. Вижте само колко много хора има. Бизнесът върви от всякъде. Буквално на цялата улица подават всякакви вкусотийки. Ако трябва съм честен с вас, аз не знам къде отивам в момента. Еха, After Place. Ще бъде Алекс Роб. Ако още продължа напред, ще стигна до ивицата на морето. И ето го и пристанището на Приморско. Мале хора, колко яко изглежда. Хелинга е извън експлоатация. Забранено ползват. Кога че хелинг? Къде има някакви лодчици, които върват ту напред, ту назад. И също така, ако ви харесва това видео, може да праснете лайк бутона, защото най-вероятно то показва последния лагер в Приморско. Все пак за днес най-вероятно ще бъде толкова, тъй като започвам да се изморявам. Това тук е улицата, на която ни беше участието на Емилия. Можеш да идем нататък, но ще го направя утре, най-вероятно. Или някой друг ден, ще видим. Така хора. Добро утро от 7 август. В момента се събудих, че са около 8.15. Се приготвям за закуска. Добро утро на 7 август от Приморско. Запътили сме се към плажа, който вчера посетихме след обед, а сега ще посетим сутрин, за да видим как изглежда. Искам само да забележите колко много хора има тук. Вчера, като бях след обед, имаше доста малко, но днеска. В момента е 11 часа. Пълно е. И така хора, ето ни вече на морето. Както сами може да видите, в момента е около 11 часа и слънцето пече ужасно силно. Макар че в Асен Оград става топло след 12-13 часа. Трябва поне ние сме до морето, след малко може да си топнем. Сега чакаме и другите хора да дойдат, за да стане по-интересно. Докато обаче ги чакаме, ви предлагам да се насладим на малко подводни кадри, заснети от малкото ми Sony. Thank you.
Докато се наслаждаваме на тези красоти, може да се абонирате за канала ми с камбанка, ако все още не сте. Както и да праснете мощно лайк бутона, защото ако направим 100 харесвания на това видео, ще има и четвърта част от 2024 година в Приморско. Готови сме и за втората ни луда нощ в Приморско! След малко подготовка идва време и за певицата, която всички познаваме, особено с нейното ретро. Това е Десислава! Продължаваме да вдигаме много шум. Има и една песен, която не всички знаят, но аз я знам. Си мъжете всичко иска, що всички ще се натиска на жената. Естествено, няма как и да не се раздрусаме малко. Специални поздрави от морето в Приморско. Колко бързо времето лети! Вече е 8 август, сряда, денят, в който не се сяда. Но какво можем да правим без да сядаме? Аха, сетих се! Можем да отидем на дискотека и даже на Преслава.
представя най-новилича суперслава Шумо и Сюно! Добре ли сте, имате настроение? Ударихте ли вече две-три водки с успеха? Има ли? Има ли пенюто ви водка с успеха? Моля ви дайте за него на света! Всичко изкачи да заедете рада! Не беше ми спорта дори итагата! На половина си песа пияна! Водка свърши, успеха няма! Задушата ми! Тази взява на всички и изведрата вече да се правя хубави спомени. Дами и господа, първо искам да чуя най-шумите и силни аплодисменти за Преслава! Леди се джентълмени, Кабари клуб, семинарията! Аре, Мики Маус, готов ли си? Хора, дискотеката ни беше невероятна. Обаче имам затруднение в изкачването на стълбите. Четвъртият етаж ми идва прекалено множко през нощта. Това е истинска птица ли? Ива! Хора, вижте истинска птица. Мацо, вижте я. Ще снимам едно нещо, така че не ми пречи, ако обичаш. Може ли? Хора, вижте я, каква е слайдчка. Вижте я в 1080p Full HD качество. Колко хубава приморска котка е. Ето камерата снимам в момента. Не, не ми гледай това. Ето е котката, качила се върху мен. Приморска котка. Ето го котенцето, вижте го колко е миличко. Ооо. Не ми пипай сензора, бе. И така, хора, ето ме тук. В момента се намирам до басейна. Вече е вечерно време. Вижте ресторанта колко красиво свети отвън. И даже съм лайв в Инстаграм. Вече е 10 август, остават още 2 дни. Добро утро от предпоследния ден от лагера ни. Накратко, това, което ми се случи, бе, че забравих да се включа алармата за 8:30 и съответно изпуснах закуската, което по принцип е нетипично за мен, но се случва. Сега съм се насочил към плажа, защото имам една цел за изпълняване, която ще разберете малко по-късно. Хора, това е може би последната ни вечеря, защото буквално утре тръгваме и
Наистина това е последната ни вечеря за всички тези 3 години, които бяхме в Приморско. Беше много яко. Аз съм много доволен от абсолютно всичко. Хора, вижте само тази невероятна вечеря. Това са пълни чушки, някакви морковчета, салатка, доматки, сосче. Всичко изглежда много апетитно. А десертите пък направо да си оближеш пръстите. И така, приятели, това официално е последната ни вечер и нощта в хотел Spectre Palace, защото вече сме 10-ти клас, а след това, както знаете, няма Приморско, за огромно съжаление. Така че смятам да си живее вечерта максимално добре и запомнящо се.
Дами и господа, силни аплодисменти за Анелия. Сега продължаваме така. Така, хора, така приключва нашия нощен живот в Приморско. Бяхме на цели 4 дискотеки, което е много невероятно и аз съм много доволен естествено от това. В момента виждате Приморско през нощта, което е много красиво, е това е общината там, фонтанчета тук и е мега яко. Естествено, благодаря ви и ако все още гледате. Мале, това беше невероятно. На такава дискотека никога не съм бил досега през живота си. Особено с момчетата от G-клас. През последния ден от престоя ни в Приморско си направих една разходка с едни много яки момичета, с които посрещнахме изгрева и снимахме сутрешното море. И така, хора, вече сме готови с багажите, както може да видите. И най-забавното е, че тези стълби може би ги слизам на последен път. Ето това беше четвъртия етаж в хотел Spectre Palace. Ако това видео много ми хареса, ще измисля нещо. Първият етаж много бързо минават, като ги слизаме тези етажи. А като качваме е трагедия. Това са последни кадри от лагера ни в Приморско през 2023 година. Ето така изглежда басейна, погледнат от високо. И ето че края на този влог наближава. Ще бъда напълно честен с вас. Хареса ми и се надявам отново да се видим тук през 2024 година. Аз бях Яни и ви благодаря, че гледахте това видео. Чао и до следващия път, ако има такъв.